Diplomatic Residence. Днес сме тук в Карпузица, близо до метростанция Горна баня, но и близо до планина Витоша, в един затворен комплекс, който предлага много слънце, светлина и зелени пространства. Вижте комплекса. Той е предпочитан от хора с деца. Никой не иска да има детска площадка, батут, паразалки, точно пред апартамента си, в затворена среда, и извън шума на коли и извън динамичен начин на живот. Това тук всичкото го имаме. Елате и вижте!